Вечно жена, много желана. И никой не може да я има. Само мъже има. Виж я, толкова различна, истински пожар. Питам се как така сама, аз пишвам. От нея или стишам, с нея или с никоя, че съм привлечен, имам ли вина. Гледам те, танцуваме, какво прави с мен, да се държа като дете. Аз искам те, кога и къде, няма ли те до мен, не съм до. Виж я, не просто симпатична, жена без име и цена, че съм привлечен, имам ли вина. Тя идва и после си отива, за тази нощ единствена, че съм привлечен до желана една. Гледате, аз искам те, какво прави с мен, се държа като дете. Аз искам те, кога и къде, няма ли те до мен, не съм добре. Мога много да ти дам, твоето име аз не знам, но какво не е наред, защото аз не си играя с тай. Не те и да слагаш край, да търся точно те. Мога много да ти дам, твоето име аз не знам, но какво не е наред. И аз не си играй, знай, не те и да слагаш край, да търся точно те. Като дете, аз искам те, кога и къде, няма ли те топен, не съм топен. Гледаме, танцуваме, какво прави с мен, се държа като дете, аз искам те, кога и къде. Аз искам те, кога и къде, няма ли те до мен, не съм добре. Не съм добре, не съм. Благодаря много, Борислав Бояджиев. Аги Югеров, една кратка пауза, 10, 12, максимум 15 минути. Моля се свичате.